Българските изследователи ще бъдат водени от професор Христо Пимпирев. Те ще посрещнат нова година в Ушуая. Този молебен ще бъде така да изпрати, да пожелая успех на цялата експедиция, защото вече там има 20 души. Ние сме втората основна група, ще има много млади учени, ще почнем амбициозни научни проекти. Така че това ще бъде успех за цялата експедиция и март месец да се върнем всички живи и здрави отново в България. Новата постройка на православния параклис Свети Иван Рилски на Антарктида е окончателно завършена. Професор Пимпирев обясни, че този молебен ще бъде и за него. Това е първият православен храм в Антарктида, който беше съграден. Така че ние само ще занесеме светена вода в един специален съд, с който ще поръсиме, така да се каже, параклиса на Богоявление за живот, здраве на всички полярници и, разбира се, за всички хора в България. През януари ще започне основната работа на изследователите на Антарктида.